Гледате Комбина. Тази седмица Мария Йотова ще ни срещне с един шампион в почивка. Защо лекоатлетът и треньор по тронскок Христо Марков замени олимпийските върхове с планинските? Какво следва след големия спорт? И защо му на един спортист да гледа овце? Сега в къси разкази. Христо Марков от България. Leading jump so far, 16 meters 80. That looks big. Той притежава всички възможни златни медали в тройния скок. Един от петте олимпийски шампиони в историята на атлетиката ни. Постигнал е всичко, което може да се постигне в спорта. И като състезател, и като треньор. След 40 години на стадиона, медалите са прибрани, а Христо Марков може да бъде намерен на място, където много рядко минават хора. Къде сме? Областта се казва Смръдлю в село Габровица. И на моята кошара. Интересно, че те от малки, като се родят, още им дават имена овчарите като малки и после си ги познават. Именно. Всяка овца си има физиономия, както се казва. И той е като с децата, виждаш как ти израства в ръцете. Като се разболеят и ние се разболяваме с тях. Притесняваме се. Като започна да раждат е много тежък период, защото 24 часа се дежури в кошарата. За всеки час се влиза, проверява се. Има случаи, когато по 5-6 часа не излиза, защото една след друга пък почва да раждат. Правиш ли се с това? Получаваш ли? Разбира се, нямам проблема. Аз съм селско момче, съм зараснал на село. Аз съм бегал цял ден по полето, по горите, боси. Тогава нямахме маркови маратонки. Бягахме голи и боси. И затова бяхме здрави. Тук имаме гълъби. Сега имаме много едно съвсем малко гълъбче. Писмо могат ли да донесат? Не съм се пробвал. Сега имаме интернет. Тук си имаме градина с домати и краставици. Реколта има ли вече? Няма ли реколта. Тук е по-късно. Всичко по-късно се развива, защото все пак сме и в планината. На колко високо сме? Мина около 700 метра. 650-700. Местните знаят ли кой си? Част от тях знаят, докато не опознаят човека. Те не са от хората, които много вярват. Така, от пръв поглед. Това, че съм Христо Марков, за тях нищо не означава. Като те срещнат в кръчмата, какво ти казват? Разпитват ли те за медалите, за състезанията? Не. За олимпийските игри? Не. Може и да се притесняват, може и да не ги интересува. Може би пък информацията, която имат за мен, е достатъчна за тях. Но не, нямаме такива разговори. По-скоро си говорим за планината, за животни, за други неща. Щастлив ли си тук? Много. Изключително съм щастлив. Промених се и станах по-спокоен. Преди това бях просто много... Работата ми беше много нервна. Аз по принцип съм холерик като характер. Нервен и избуклив, но тук ми действа много добре. Не се чувствам щастлив, наистина, да. Имаме 300 овце, имаме 8 коча, имаме гълъби, котки, кучета. Имаме всички тип птички на България в планината. Аз години мечтаях да съм тук, да присъствам. И накрая просто ми се сбъдна мечтата. 2013-та дойдох тук с един приятел, а преди това се бяхме запознали с партньора ми Киро на Белмекен. Той беше закъсал с колата си. Ми се опитвахме да му помагаме. Поканиха ме да дойда, да видя. Дойдох, видях, хареса ми. Просто на другия ден вече исках да бъдем партньори и да работим заедно. Как толкова бързо се взима такова решение? Аз съм си такъв просто. Така се случва всичко. По усет. Друг път случва ли са се такива неща? Страшно бързо решение за нещо, което променя живота толкова? Да. Така се случи и с преди да стана треньор на Тереза.
просто за 24 часа. Разбрах, че е без тренер. Запалих колата, отидох в Плевен. Говорих с родителите и с нея и на следващия ден я взимах. Защо с родителите и тя на колко беше тогава? Ими тя беше девойка. Ти беше на 19 години. Има една много хубава история със съвпадение на дати. Твоя олимпийски медал и нейния олимпийски медал са спечелени на една и съща дата през колко години? През 12. На една и съща дата, в една и съща дисциплина, с първи опит, най-добро постижение, на една и съща възраст. На колко сте били и двамата? На 23. Може би е знак от Господ, че добре сме свършили работата ли, че сме били сериозни, постоянни. Много сме искали това да се случи. И кой медал ти е по-важен? Твоя или нейния? Не, на Тереза медала ми е по-важен. Тереза беше контузия на 13 месеца преди олимпиадата. Тя претърпя две операции. Беше много, много нервна година беше. Ай, голям боец. Справи се с всичко. Тереза идва ли е тук? Не. Знае ли какво правиш? Само ме лъжи, че ще ми дойде на гости, но не е идвала още. Знае, разбира се, че знае. И какво ти казва? Мисля, че одобрява това, което правя. Радва се. Има ли някой, който казва, къде си се забил там по горите и ще гледаш овце? О, почти всичките ми приятели не вярваха на това, което се случва. И че те си мислеха, че нали, такава авантюра, която... Защото аз им казвам, планирам да отида дори да живея там. И те казват, да. Това е просто го забрави, не може да се случи това нещо. И сега ти хрумнало нещо в главата и то ще мине. Жена ти как приема това, че ти си тук? Колко често се срещате? Тя идва ли тук? Идва, разбира се. Жена ми и децата... Дори жена ми съжалява, че няма достатъчно време, за да може да идва по-често. Какво каза тя? Опита ли се да те откаже? Не, тя никой не може да направи такава грешка, да ме накара да се откаже от нещо, което аз съм решил, че трябва да правя. Защо? Защото се познаваме много добре. Знае, че няма шанс. Да. Като си наломиш нещо? Просто го правя. Каквото? Аз с неща почти недостижими. С всичките препятствия, които имаш, за да достигнеш до целта си или до върха, ти въпреки всичко ти се бориш и рано или късно го постигаш. Но трябва наистина да си идиот, за да бъдеш толкова постоянен в идиотизма си. В това непрекъснато притискане на себе си до краен предел физически. 24 часа в денонощието. Как оцеляваше ти в това? Бяхме много мотивирани. Това да се сбориш с големи сили в атлетиката, като Штатите, Русия, бившата ГДР и нали, една малка държава като България, ние господствахме в атлетиката по мое време. Ние хорихме и правихме каквото си поискаме. И го правихме, защото наистина бяхме мотивирани. Наистина искахме да го правим, искахме да докажем, че сме по-добри от другите. Животновътството не е единствената странна посока, която поема животът на шампиона. През 90-те за няколко години Христо Марков е депутат. Получихме предложение да участваме в листите на СДС. Коя година беше? 2001. Аз се работех като треньор с Тереза. Когато ми се обадиха журналисти, ваши колеги, и ми казаха, че ще ставам депутат. Кажете, как така ще ставам депутат? Ами те викат, така. Един ваш съпартият се отказал от да бъде депутат и аз бях следващия в листата. И така стана. После ми се обадиха от щаба на Надежда Михайлова и от щаба на Иван Костов, защото тогава точно разцеплението в СДС. Се набутах в един филм, в който не че не съжалявам, че влезнах в парламента, а просто
Единствената причина за да не съжалявам изцяло е това, че това е едно много добро училище и човек се научава на много неща там. Училище за какво? На какво учи парламент? Урока е добър за тези, които им е писано да бъдат политици. За мен урока беше съвсем друг, че не трябва да се занимавам с политика. Аз не ставам за политика. Нас спорта ни е научил да бъдем първо дисциплинирани, второ да вземаме на момента решение да ги изпълняваме, но като в политиката това нещо не може да се случи. Там изисква време, там изискват сбирки, решения, има си други правила, които беше късно за мен да започна да се променям. И не исках да се променям. Какъв трябваше да станеш, за да станеш добър политик? Не мога да кажа. Аз не съм искал да стана политик. Компромиси трябваше ли да се правят някакви? Да, постоянно. Примерно, бил съм на среща в някое населено място, помолен съм да свърша определена работа от жителите. Аз поемам ангажимент, след което отивам, говоря. След това се оказва, че това нещо не може да се случи. Аз трябва да направя компромис първо със себе си, че не може да се случи. Второ, трябва да се върна на същото населено място, да обясня на хората защо не може да се случи. Има хора, които не се връщат и не казват няма да стане. Изчезват. Какво ви караше да се връщате и да им кажете, няма да стане? Ими не мога, нали съм избран от този регион. Трябва да се върнеш. Трябва да им дадеш обяснение на хората. От политика интересуваш ли си сега? Не. Не ми е интересно. Гласуваш ли? Гласувам, да. Цялото ми семейство гласува. Не пропускам и дори когато бях в чужбина, пак гласувах. Последните 4 години Христо Марков не живееше в България. Шампионът ни беше треньор на националния отбор по троен скок на Емирство Катар. Друг свят, друга народна психология. В началото интересно, след това стана малко по-тегаво, защото те първо са минали на работа, за да се свърша треньорската работа. Те започнаха да ми дават съвети какво да правя. Кой? Шейховете? И там началниците. Те какви са? Хора, които не са се изпотявали в живота си. И в един момент вземах решение, че просто трябва да се разделим и така. И си дойде тук в местността Смръдлюто? Да. Дойдох си тук 2-3 седмици, може би. Бяха минали откак се прибрах от Катар и се преместих тук. Не живея в супер лукс, живея в една нормална стая. Живееш всъщност в една стая? Да. Където си имам един телевизор, една печка и една камина. Стига ли ти това? Да, стигам. Да, но когато излезна от стаята, имам много. Имам всичко, което аз имам нужда. Това ли е твоята почивка от големия спорт, от голямото напрежение? Мене живота ми мина по хотели. Изморих се да мъкна багажа и да се места от един хотел в друг, да пътувам. Дори жена ми беше направила подарък за последния ми рожден ден, нали, 3-4 дни да отидем в Венеция. Беше купила самолетни билети, ме изненада. И така леко се счепкахме, защото просто аз не искам да пътувам в самолет, не искам да виждам дори самолет. И тук се чувствам добре, щастлив. Дори птичките, които пеят в момента, ме правят щастлив. Тишината, ако щете. Събуждаш се от куковици, от лай на кучета, пиеш си кафето в тази тишина и според зависи какво имаш да вършиш като работа покрай животните, така минава бързо деня. Един щастлив човек в местността Смръдлю. Да, много щастлив.